запознат за концесията на този стадион, на градския стадион в Бургас, стадион Черноморец. Това, което ви показваме като картинка, и решението гласи, че концесионер на стадион Черноморец за следващите, ако не се лъжа, 30 и няколко години остава Ивайло Дражев. Господин Дражев ще ни обясни малко по-подробно за това нещо, но на практика без неговото разрешение аз не виждам как там ще играят сегашния футболен клуб Черноморец, който играе в А група, и Нафтекс. И освен това да ви кажа, говорих с господин Христо Порточанов, знаете, той е член на изпълкома на Българския футболен съюз, и той каза, че действията на лицензионната комисия са незаконосъобразни предвид даването на лиценз на този стадион, след като от Върховния административен съд има такова решение. Но господин Порточанов, меко казано, беше възмутен. Попитах го, мога ли естествено да го цитирам. Той каза: да, може, няма никакъв проблем. Обадих му се, защото запознати казаха, че той е навътре в нещата, може да обясни по-подробно. И това, което ми каза, ви го цитирам сега по телевизията, но сега казвам добър вечер на Ивайло Дражев. Чуваме ли се, господин Дражев? Добър ден, Пламене, да чуваме се. Добър вечер. Да, добър вечер. Имаме оговорка с теб да бъдем по-кратки, да обясним накратко. Първо обясни за решението на Върховния административен съд от днес за стадион Черноморец. Решението след 2 години опити на общинската мафия в Бургас и на лицата, които се правят на деятели, ти продължаваш да употребяваш името Черноморец. Аз продължавам да ви моля като коректна телевизия да не използвате това име, защото то е запазена търговска марка на професионален футболен клуб Черноморец АД, което е, чийто собственик съм едноличен. И ви моля да не използвате и емблемите, двете, които виждам в едните вестници се използва една емблема, в другите вестници друга емблема. Значи клуба Виха Райтус, който в момента играе в А група, няма нищо общо с Черноморец, нито по съдебна регистрация, нито като правоприемство, нито като традиции. Този клуб преди около месец и половина един пиян зелен съдия в Бургас в окръжния съд го е вкарал в стадиона в капитала на това дружество. Абсолютно неправомерно. Да не говорим, че има висящ допълнителен спор за публична общинска и частна общинска собственост. Към момента стадиона е публична общинска собственост. Днешното решение на Върховния административен съд окончателно приключва глупостите, които се изписаха в продължение на 2 години, как на Ивайло Дражев му е отнет стадиона, му е взет стадиона, като че ли Ивайло Дражев е бил собственик на Арсенал Лондон, а не на Черноморец Бургас, който 5 години съм го държал, 6 години в А група и 2 години в Б група. И по мое време всъщност Черноморец влезе в А група с мое съществен принос още през 1999 година до 2004 година, докато почнаха да унищожават клуба. Черноморец играеше в А група. Добре, да те питам, все пак няма много време. Как така стана, когато ти искаше лиценз за този стадион, не ти дадаха, и как сега дават лиценз на този стадион? Можеш ли да ми кажеш? Ами аз казах многократно, че БФС се управлява от 5-6 лекета, които грабят парите на клубовете. Те са така за първи път осъзнават за какви суми и какви възможности има един администратор в БФС. Черноморец го крадат, оригиналният Черноморец, и мен самия ма крадат от 5 години в БФС с футболисти, с фалшиви манипулирания на общественото мнение. Абсолютно неправомерно е издаден лиценз вчера. Да не говорим, че стадиона към момента не отговаря на изискванията, защото те просто го унищожиха за година и половина. Всичко това, което е направено за 4 години и половина, аз съм вложил над 5 милиона лева са само в стадиона, без отбора. Отбора от 10 години го вземам, без да вземам такси на децата, абсолютно безплатно. И цялото това нещо за година и половина го унищожиха Йоан Костадинов, Митко Събев
Херо, Меро, разни такива измислени герои, които оговарят мачове. Последно ми кажи, последен въпрос наистина. Какво сега от тук насетне смяташ да правиш? Концесионер си ти, може ли по някакъв начин общината пак да ти отнеме концесиите и какво смяташ да правиш с стадиона? Първо общината, аз самия съм общински съветник, карах една група от 3 съветници на миналите местни избори. Аз обяснявам продължение на 3 години, че проблема на Черноморец е политически. Затова и регистрирахме и политическа партия Черноморец, защото Черноморец е жертва на политическа война срещу мен самия и срещу моите политически възгледи и гражданска позиция. И затова политическият проблем на Черноморец ще го решим, щом не може по друг начин, ще го решим с политически средства. Тоест отиваме на избори. Номиниран съм от 2 от основните организации на Българската социалистическа партия за кандидат за кмет на Бургас. Подкрепен съм от Напред България, коалиция Бургас и гражданска коалиция Роден край. И ще се опитаме да се преборим за справедливи решения на общината. Очевидно тая корумпирана власт и този Франкенщайн, както го нарича един ваш колега от Бургас, от Дарик Радио, Красимир Калудов, той така нарича клуба Вихер Айтос, който е в А-група и в който играят 25 футболисти на Петрол Холдинг. Даже не казвам и на Нафтекс и на Нефтохимик, защото тая група Петрол Холдинг няма нищо общо и с Нефтохимик. Те унищожиха и клуба Нефтохимик. В момента унищожават и стадиона и стадион Нефтохимик, който го преименуваха на стадион Лазур. Като се чудиха какви глупости да се справят с мен, да ме приборят в многото си тъпотия и решиха и заличиха и наименованието на стадиона в комплекс Лазур. Просто от тези хора не може да очаква нищо добро в футбола в Бургас и затова сме решили с политически средства да ги изхвърлим от спорта, да спрат да крадат клубови традиции. Всичките ни деца в момента са откраднати от Събев и от Костадинов в клуба Вихер Айтос и в Нафтекс. Добре. Без да платят една стотинка. Смятаме да ги извадим от стадиона. Това е. Окей, добре. Ивайло Дражев, чухте го какво смята. Да още един, че днес, вчера БФС дават лиценз на градския стадион в Бургас Черноморец. Преди, когато Дражев трябваше да му се дава, тогава отказах. Сега са дали. В същото време Върховният административен съд присъжда окончателно вече, че концесията на стадион, на градския стадион в Бургас е на Ивайло Дражев и той продължава да бъде концесионер в следващите 30 години, защото концесията е за 35, така че нещата са малко доста сложни. Говорих с Красин Кръстев, той каза, можем да го цитираме, той каза, че работи по документи, той лично е наблюдавал стадион Черноморец и затова е издал лиценз да приема мачове от професионалния футбол. За такъв лиценз говорим, да могат да се играят мачове от професионалния футбол. Да видим сега как ще се реши този казус, защото без разрешението на Дражев при това положение там мачове не могат да играят нито Черноморец, който играе сега в А-група, нито Нафтекс. Спираме по днес. ЦСКА също е обект на журналистически интерес, защото имаше вариант и продължава да има, доколкото знам, стадион Българска армия да бъде с отнет лиценз за евромач.